Hogan, ah, and no. Ah, and no. Движешь все. Если прибираш. Огън, синьо! Огън, 7-2! Прибираш. Когато се прибирате малко по-бързо, на бегом към укритие. Огън, жълто! Гледаш и се прибираш, на бегом. Огън, зелено! Стой зад укритието, стой зад укритието! Огън, 7-2! Се прибира. Огън, 3-9! Огън, 4-7! Огън, 9-3! Огън, 4-1!